пък едно за кратък срок. И ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок учете от нас да получават. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С грешка казват, тези първи клас не могат да четат, а само сричат. Но както с часове растем, расте приятелството помежду ни. Щом заедно се учим всеки ден, от буквите да правим думи. Казваме с пълен глас, хубаво